ако сте граждани, разберете вашата отговорност. Разберете и вашата отговорност. За този екстремизъм вие сблъскате България, пропаща. Разберете отговорността си. Годините на демокрацията у нас, както е известно времето от 89-та насам, освен своите лица, имат и своите символи. От една страна това са песните като Последен валс, Развод ми дай, сините знамена, както и лъвчето на СДС, превърнало се в неизменен знак на промените. Усмихнато, позитивно, с ръце в знака на виктори или победа, лъвчето остаря и вече е на 30. То е показано за първи път на големия митинг на 14 декември 89-та. Днес неговият автор, художникът Георги Липовански, пази само няколко негови образа в своя архив и говори за синьото лъвче с носталгия, но и доста разочарование. Художник, бивш пловец, Липовански е сред основателите на СДС. Бил е депутат във Великото народно събрание, заместник министър на културата в служебното правителство на Стефан Софиянски. Той е един от 39-мата депутати на СДС, които излизат на гладна стачка срещу приемането на Конституцията през 91-ва. Правнук на легендарният капитан Райчо, единствената жертва на Съединението. Здравейте! Здравейте! Върху какво работите сега, господин Липовански? Посрещате ни в ателието си в центъра на София? Ами аз поначало и тук си и живея и работя. Работя върху един бъдещ пейзаж. Но нищо конкретно и нищо специално. Ако някой ден успея да си събера работи за изложба, защото отдавна не съм правил, може би ще направя изложба, но човек като мине определена възраст, или поне аз, започва всичко да му се обезсмисля. В такъв период ли сте? Като че ли да. Но така или иначе, вие сте авторът на символа на демокрацията у нас, на емблематичното лъвче на СДС, което става на 30 години. Ами, то така и не може да стане на 30 години, защото изчезна преди няколко години по някакви не съвсем ясни за мен причини. Но то се превърна в символ не за друго, а защото може би и ентусиазъм, с който аз го направих, когато всички бяхме много ентусиазирани, така се предаде и на хората и си го харесаха. Но в последствие явно се е видяло несериозно за следващите поколения в СДС. И през 2011 година имаше нов конкурс за ново лъвче. Аз даже не знам с конкурс ли стана и как стана. Така или иначе, към мен никой не се обърна. Стана ли ви неприятно тогава все пак един символ? Не, да се слава Богу. Защото за мен това, което в началото бях направил, нали, беше свързано с ентусиазма ни. И едно преработване или нов знак на СДС от моите ръце би било неискрено. Слава Богу, че не ме и поканих. А как се роди това лъвче, първото лъвче?
Ами как от... Поръчка ли имахте? Не, как се случи? Нищо, просто седнах една вечер. Годината е 1989. И лъва така или иначе е свързан с България. И реших, че едно симпатично такова комиксово геройче би могло да допринесе за този всеобщ ентусиазъм, както и стана, де, без никакви сериозни амбиции и намерения. Просто, като го направих, го занесах в СДС, харесаха го едни жени, които работеха в по декорите на операта, много го харесаха и седнаха и го увеличиха на голямо, направиха го пластично и в последствие се появи на трибуната на големия митинг. На 14 на декември. На 14 декември. И всъщност така Лъвчето оживя и започна неговия живот. Да. А вие харесвате ли си го днес, от днес на гледна точка, като го погледнете? Ами харесвам си го. Аз не бих го предложил, ако нещо не е било в ред, но... То е много симпатично, много добронамерено, излъчва позитивизъм. Такава ли беше идеята ви? Ами точно такава. Аз, нали, аз затова го направих в този комиксов стил и начин на изобразяване, защото кореспондираше и на, включително и на нашия наивизъм, който тогава беше в пълния си разцвет, началото на СДС, когато смятахме, че всичко с магическа пръчка ще се промени. 30 години по-късно този наивизъм от какво е заместен? Не искам да бъда черноглед, но наивизма се замества от омерзение, от яд, че нещата не се развиха така, както си мислихме, че би трябвало и можеха да се развият. За съжаление, от една апатия, която в момента върлува страшно между хората. Не е случайно тази слаба активност по избори, не е случайно негативното отношение изобщо към държавата у хората. Откъде дойде това според вас? Вие сте от основателите на СДС, били сте депутат, били сте заместник министър на културата, т.е. политически човек сте бил. Ами бях, въпреки че не се гордея особено с това. Аз тогава, 89-та година или 8-та, да смятах, че всеки от нас е задължен. Нито съм мислил, че ще влизам в Народно събрание, нито нищо. Смятах, че всеки от нас е длъжен с каквото може да допринесе, така че да се преобърнат нещата. А откъде дойде този негативизъм днес? От развитието на обстоятелствата и от това, че на практика всичко се оказа, че е било доста добре и замислено, и замаскирано. Такива като мене са служили само за някаква легитимация на това, което е било много добре замислено и проведено от когото трябва. От наследниците на БКП и от Държавна сигурност. Вие се чувствате излъган, предполагам. Естествено. Излъган, употребен, може би. Употребен, съвсем сигурно. Излъган не толкова. Така или иначе, след падането на Берлинската стена, в целия наш социалистически лагер, нещата все пак се промениха. Макар и бавно, макар и трудно, има доста неща, които вече не са същите, слава Богу. Но можеше, според мен, да бъде и много по-организирано и много по-сериозно. И сега можехме да бъдем, да не забравяме, че между, да речем, 36-та и 44-та година България била една от водещите в Европа. Икономически, че и политически. Имаме политици, които са били ценени
И то много в цяла Европа. Лъвчето днес как би изглеждало, ако трябваше да го рисувате днес? Разплакано, може би. А двете ръчички с Виктори? Светиви в юмруци. Въпреки, че и юмрука е символ на други неща, но в случая свитата ръка би била нещо като символ на безпомощност. Вие сте от депутатите, които са и гладували. Да. Четох някъде, че сте си докарали само болести от това. Съжалявате ли? Ами диабет. Не, затова не. Затова не съжалявам, въпреки, че и този акт наш, на така наречените 39, и той беше възседнат от от нездрави сили. Включително имаше един от нас, депутат, когато хванаха, докато течеше тази уж гладна стачка, го хванаха на пазара да продава само леви или само десни маратонки или нещо такова. Целта беше и този акт да се опорочи. Успяха ли? Не до толкова, слава Богу. Той все пак предизвика това, което ни се искаше, нови избори и така нататък. Но горчевината си остава. От това, че всеки дори най-отчаян акт се опорочава и принизява. Господин Липовански, нищо ли истинско нямаше за тези 30 години? Нищо ли, извинете, не. Нищо ли истинско нямаше в тези 30 години? Ами почти нищо. Истинското е това, че ето, например, допусна се да мен до 90-та година не ме пускаха да на Запад. Не ме назначаваха на определени работи. След това това се промени. Започнахме да пътуваме. Лошото е, например, от този факт, че най-напред тръгнаха циганите и създадаха впечатление по света, което аз не харесвам и не смятам, че и правилно. В смисъл, че това е точното впечатление. Ние, че си имаме косурите и треските за дяла, не имаме си ги, но не мисля, че циганите са тези, които трябваше да ни представят пред света, поне в началото. Да не говорим за мутрите, да не говорим за бандитите, да не говорим за това, че се оказа, че ние сме по-силни от нашите българските бандити са по-силни от колумбийската мафия. Такова чудо. И това е нещо. Пак е нещо, да. Вие сте потомък на стар исторически род. Всъщност капитан Райчо е ваш прадядо? Да. Той е. Гордеете ли се с тази на моята линия? Прабаба. Моля? Гордеете ли се с това? Е, естествено. Има нещо, с което да се гордея и това е това. И разбира се и другия ми род по бащина линия. Дядо ми е разстрелян от Народния съд като народен представител. Като имате предвид, че и неговия баща е бил народен представител и неговия дядо е бил в учредителното събрание. Така че и по двете линии имам причини да поне да не се срамувам. А в известен смисъл и гордост, но гордостта не ми е присъща, така че. Следите ли политическия живот днес и какво мислите за това, което виждате? По-истински ли са нещата днес или е същото като преди 30 години? Въпросът за истинността на нещата е доста разтеглив. Някои от нещата са по-истински. Но, за съжаление, инерцията, която още на времето се страхувахме, че ще се осъществи, мафията да си има държава, до голяма степен се реализира това опасение. Както виждате, около всички възможни дейности в държавата съществуват
проблеми, породени от нечисти помисли, нечисти действия и така нататък. И за съжаление, тези, които успяват да овладеят тези процеси или най-малкото да се нагодат към тях, успяват. И не е случайно, че на практика сега се говори за разединението на десницата. Коя е тая десница? Толкова години никой не формулира какво значи дясно мислене. Лявото е ясно. Въпреки, че и те не успяват да си формулират нещата, но според мен и... Тоест не виждате десни партии в България, това ли казвате? Ами не. Или най-малкото тези, които се афишират и декорират, че са десни, не съумяват да си формулират тази дясна насоченост. ГЕРБ се афишира за дясна партия. ГЕРБ се афишира, но... Голяма част от действията им са, айде да го кажем, доста хаотични. То не е въпрос на декларация цялата работа, а е въпрос на последователност в действия и намерения, които евентуално реализирайки се, да могат да тласнат държавата в съответната посока. А такова нещо на практика не виждаме. Има, например, нещо, което, за което упрекват Бойко Борисов непрекъснато, че бил колеблив, че крачка напред, две назад, но за мен това е качество. Когато видиш, че правиш погрешна крачка, защо да не си го признаеш и да направиш обратен ход? Може би, защото трябва да се върви и напред, не само да се дава назад. Не е само назад. Върви се напред, като си признаваш грешките. И това е едно от качествата на Бойко Борисов, което непрекъснато води към подигравки и към упреци. А това е едно от малкото му качество. Викали ли са ви канили ли са ви в политиката днес? Да, имаше известни... И отговора ви? Отговора ми е, че аз на практика се отдръпнах. С Евгений Михайлов и Едвин Сугарев се опитахме преди сравнително скоро да направим едно движение 22 септември, чиято тенденция и намерение беше да обедини тези така наречени десни сили, доколкото са сили, защото тази разпокъсаност е вредна и ненужна. Но, за съжаление, надделяват едни персонални персонални амбиции, които вредят на тази идея. И тя никога няма да се реализира. Нищо не направихме, да. А защо според вас интелектуалците вече не са в политиката? То е много просто. Те общо взето никога не са били в политиката. В началото, пак казвам, служиха за легитимация на тези неща, които се случиха. Но сега и за легитимация ги няма. Моля? Но сега и за легитимация ги няма. Така е. Защото все пак интелектуалците в повечето случаи са мислещи хора, а пък политиката в нашата разновидност няма нужда от мислещи хора, има нужда от изпълнители. Така че съвсем нормално е да отделно от това се лансира още на времето една погрешна теза, че интелектуалците, видите ли, непременно са леви. Няма такова нещо. В Европа е по-често срещано. В Европа е често срещано, просто са по-шумни. Според мен истински интелектуалец е затворен в собствената си глава и в собствените си познания, умения и така нататък. И могат да бъдат използвани, ако някой разумен политик се сети за това
Или пък не се почувства заплашен от мислещи хора. Какъв е споменът ви за 14 декември 89-та? Ами, знаете ли, аз тогава карах една Шкода и като започнахме да го строим това скеле, три денонощия съм спал в Шкодата отдолу под скелето, а вече ентусиазма и огромното удовлетворение и удоволствие от тълпата, която се събра, тълпата в хубавия смисъл на думата, бяха огромни. В същото време има няколко неща, не знам дали някой ги е казал. Първо, възнавидях прочутия Гарфънкъл. Имаше един страхотен дует Саймън и Гарфънкъл, в който аз бях влюбен. И докараха Гарфънкъл да изпее нещо на нашия митинг. Той такива капризи и фасони прояви, че ми идеше да му удара един шамар. Разочарование едно. Разочарование едно. Второто е, че от Нова демокрация, ако не се лъжи, от Гърция, докарах озвучаване за целия булевард до след четвърти километър. И в последствие разбрах, че никой не само не са им помогнали да си свалят говорителите и там оборудването, ами едно благодаря никой не им е казал. Така че има двупосочни впечатления, но така или иначе ентусиазма си ентусиазъм и удовлетворението от това, че хората участваха също толкова ентусиазирано, ми е добър спомен и приятен. А Лъвчето къде беше тогава на площада? Ами Лъвчето беше на трибуната и го бяха монтирали, така че се виждаше отдалече този пластичния вариант, който жените от, за съжаление, не им помня имената, още веднъж да им благодаря от операта, които го изработиха в там работилниците на операта. И да помним до седмия час, ще промяна.